Изразителна победа на труден терен след 21 години за първи път. Да, всички много се радваме за това. Мисля, че е напълно заслужено. Какво дава победа? Ми не отстъпихме на един отбор, на нищо. Борихме за всяка една топка. Реализирахме положението и пак казвам, заслужено победих. Смяташ ли, че сега си вярвате с една идея повече, че може да победите и ТСКА? Всеки матч играем за победа, независимо с кой отбор играем, така че не виждам защо не ги поменяме. Тези две загуби, които ЦСКА допусна за този матч, ще повлияят ли да ви мотивират повече за този матч? Не, пак казвам, излизаме си за победа и се надявам да победим. Кое беше по-трудно днес, отбор на Локомотив или тежкия терен? Тежкия терен, все пак отбор на Локомотив е добър отбор. Но и на този тежък терен, виждате, почти не се получи, нали, да играеш в футбол. Но възползвах се от положението и победих. Едно уточнение, това пети картони ти беше. Мисля, ще пропуснеш ли мача с ЦСКА? Мисля, че да, пети картони. Съжаляваш? Да, глупост.